Здравейте, титохаджи, здравейте, коле гурбечи. Хайде, една добра и една лоша новина за живеещите в Германия. Почни с добрата, гурбечо. Окей. Та канцлерът на Германия Фридрих Мерц заяви, че временно за период от 2 месеца намалят акциза за горивата, което преведено по-нашенски значи, че ще има между 15 и 20 цента намаление за литър гориво. Човек на такова намаление даже не може да се зарадва де. Та само преди 30-40 дена преди онзи тъпунгер от Белия дом да се хване на хорото на онзи кровопиец от Близкият изток и да започне войната срещу Иран, литър дизел в Германия струваше евро и 60. А сега вече е 2,30, 2,40. Преди седмица беше 2,50. Та още една смешка от нашият канцлер да ти каже. Той заяви, че това намаление, в кавички, много бързо ще подобри ситуацията при шофьорите и бизнеса в Германия. Я шамари, канцлере, то не се е подобрило, когато литър дизел струваше евро и 60, а сега след като свалиш от 2,40 на 2,20, сега ли ще се подобри? Както и да е, това го приемаме, че е добрата новина. Горивата в Германия ще паднат между 15 и 20 цента за литър. А лошата новина е за пушачите като мен. Та сега заради това намаление в акцизите на горивата, нали ще има спад в бюджета с приходите. Та нашият канцлер има и решение за това. Повишението на акциза за тютюневите изделия, който беше предвиден да се направи до година, немските политици решиха да го увеличат още тази година, до края на 6-тият месец. Та ще спестим 15-20 цента от бензина, ще ни ги вземат от тютюна. И не е само това. В Германия се подготвя и реформа в здравната система. Знаеш, в Германия не е като в България. Примерно от семейството работи само мъжът. От негово име съпругата даже и да не работи, също е здравно осигурена. Сега немските управляващи искат да премахнат това. Викат, вече всеки сам ще си плаща. А ако съпругът работи, съпругата не, мъжът ще плаща допълнително още 200 евро, за да е здравно осигурена съпругата. Това все още се обмисля, не е решено, не е гласувано, но според мен до края на годината ще е тъй. Даже и да увеличат с 1 евро по часовото ти заплащане, ти ще дадеш още толкова, за да е здравно осигурена съпругата. Както и да е, ние за сега да се радваме за намалението при цената на горивата. И това беше набързо от мен с последните новини от Германия. Живи, здрави и до нови срещи!